Ветераните на Ботев Враца отстраниха Локомотив Мездра с общ резултат 5 на 4 след изпълнение на ДУСПИ в областното първенство и се класираха за следващия етап на шампионата. В редовното време срещата завърши наравно 1 на 1. Двобоят, който се игра на стадион Христо Ботев в Криводол, започна равностойно, като първата възможност се откри пред врачани в 11-та минута. Александър Миков стреля от воле, на топката премина близо до гредата. Всичко по-интересно се случи през втората част. Десислав Русев изведе напред железничарите, но в последните минути на матча Георги Янев изравни. Така се стигна до изпълнението на 11-метрови наказателни удари, където по-концентрирани бяха врачани, които спечелиха с 4 на 3. Точно от бялата точка бяха Ивайло Димитров, Николай Нинов, Иван Иванов и Георги Янев. Единственият пропуск направи Валентин Лилов. За тима на Локомотив вкараха Десислав Русев, Мариан Герасимов и Илия Илиев. Росен Емилов нацели гредата, а ударът на Траян Радулов бе париран от вратаря на врачани Цветан Димитров. Така след успеха над Локомотив Мездра, ветераните на Ботев Враца се класираха за следващия етап от шампионата, който ще се проведе през пролетта. Тогава врачани ще се изправят срещу първенеца на Монтанско Пъстрина. По всяка вероятност, двубой ще се играе отново на стадиона в Криводол.